Здравейте, аз съм футболист. Мисля, че насилието е напълно излишно по трибуните и трябва да се ограничи до минимум. Защото по този начин отблъскваш младите хора, деца, жени да посещават футболните мероприятия. Да, забелязвам, особено в по-ниските дивизии в България, забелязвам обидни думи по адрес на противниковия отбор, по адрес на съдиите, което според мен не е правилно, защото ти по този начин не показваш мъжество и достоинство. Да, хора от трибуните псуваха треньора ни, както нас, футболистите, обиждаха ни и не беше приятно, не беше никак приятно. Направи ми впечатление също така, че нямаше охрана и по този начин феновете си правиха каквото си искат. Слизаха по терена, връщаха се отново по трибуните. Да, случва ми се, един определен фен ме псуваше поне 10-20 минути по време на матча. Сигурно съм го подразнил с играта си, че не могат да вкарат гол, съм спасявал удари и по този начин той показва своето поведение. Запазих самообладание и показах на човека, че не е прав. Трудно се подавам на провокации. По този начин аз искам да покажа на тези фенове, че не са в правото си да обиждат нашия отбор и искам да докажа, че ние сме по-силните от тях. Мога да дам пример в американската баскетболна лига, в NBA. На почивките влизат мажоретки, пускат музика, има игра с фенове, с деца, с жени. И по този начин един вид става по-приятелска атмосферата. Да, ако има желаещи, винаги всичко може да се случи.